3, 2, 1. Здравейте хора, днес ще играем в Майнкрафт с един спешъл гест, науките на Вики. Кажи здравей. И така, днес ще играем в Майнкрафт. Сега ще го телепортнем до мене при новата му къща. Трябва да му вземем легло, хора. Трябва да му вземем легло. Всъщност, той има ли легло? Той няма легло. Не знам. Стой там. Добре, браво, аз ще ти взема легло. Добре, хора. Както виждате, намерих някаква къща. Обаче някаква супер лейн. Да, те са твои. Ето легло. Какво правиш? То си инсталира някакви хакове. Чики бой. Някакви хакове ли си инсталираш? Cheeky boy, you need this. Дайте! Сега. Чуваме се. Айде. Има скелетони за тебе, брат. Айде! Какво става? Какво правиш? Хора, аз съм мъртъв. Те от скелетоните от кога използват меч? Ников Саша. Хора на половин сърце съм те. В момента те бият. Пак ли ще трябва да телепортвам? Аз... Чакай, искам си пусна хитбоксовете. Той не се показва като хитбокс. Той няма хитбокс. Кятею! Готово. Къде е? Айде, идвай, бе! Добре, дайте да го кикнем. Само ще ми прави да лъгва слаш. Кик. Тапир 400. Reason. Not playing. Не, няма да го правя. Добре, дайте да го телепортираме още един път. Тотема взе ли си? Какво? Нищо не си е взел. Сега трябва да го телепортирам, да му сложа леглото. Сега slash tp Tapir 400 to Martin Pro 5. Готово. Сега да му сложим малко iron.
Аз тебе ли те телепортирах или зомби? Що ме бижа, бе? И що си го... Това не трябва да се... Бате, верно ли няма да ми... И той дори не използва балкона правилно, както аз го атаковах. Ти взе ли си леглото? Такова ли си леглото? Качвай се веднага. Значи това ти е къщата. Убий го. What? Къде съм? Добре, качвай се, за да си вземеш къщата. Брат, няма. Какво искаш? Какво правиш? Искаш ли диаманти? Опитам те нещо. Само посмей да умреш пак. Той е лама. Айде, ела. Кое? Нищо. Качвай се, аз ще ти сложа малко диаманти, ела си такош леглото. Аз не ти сложил. Най-отгоре. Където съм аз? Ми стани човек. Или зомби, няма значение. Качи се. Няма стане. Не можеш докато си лама. Трябва да си зомби или човек. Не, искам да дойдеш да видиш как изглеждаш. Не, спи. Искам да видиш как изглеждаш. Спи и ела. Дън. Стани лама. Спи. /time. Чакай. Time. Set. Midnight. Не може. Спи. Ела сега. Буквално ти се виждат само краката. Омага! Добре, стой така. Шерна. Не, няма да шерна.